Добре. Ами аз предлагам да започнем, предвид, че ще имаме запис. Реално всеки, който се присъединява в движение, може да се включва, да пита. Само ще кажа, че аз си го намалих прозорчето с всички, които са присъстващи до такава степен, че всъщност не виждам кой ми говори, така че ако ми говорите, кажете си името. Ако имате някакъв въпрос, предлагам по този начин да го направим, да си направим презентацията и след това, който има желание, има въпроси, може да си ги пише и в чата, за да не ги забрави. Аз винаги си пиша по време на презентацията, защото след това, като свърши, обикновено нищо не помня какво ми е хрумвало и какво ме е вълнувало, така че тук имаме едно приспособление, а именно чат. Мятате въпроса вътре и дори да не успеете да останете до края, ще отговорим на него, а пък вие ще си го видите, когато си видите записа към края. А, добре. Вили, ти ще ми казваш, ако има някакви смущения, аз започвам с презентацията, нали, предполагам. Да, може да започваш. Аз ще мютна микрофоните на останалите. Да. Ако... За Да, да не за да... изпадаме в неудобни ситуации, това за ваша за ваш комфорт. Ами, супер, много добре, много се радвам, че се виждаме и че правим този запис на слънцезащитната линия. Буквално вчера вечерта решихме да го направим като запис, защото всъщност в противен случай събитието щеше да бъде хибридно, което щеше да намали качеството на презентацията, защото нямаше да я виждате тези, които сте онлайн. И решихме, че е добре като за първо представяне на линията да направим запис, а пък ще имаме възможност всъщност да се виждаме още няколко пъти, още доста пъти ще говорим за тази линия, защото съм сигурна, Скендъл слагат съставки и формулират линията по такъв начин, че я планират поне за няколко години напред. Така че ще имаме възможност да говорим за тази линия, ще имаме възможност да обсъждаме активните съставки, да я тествате. Аз казах малко по-рано за тези, които се присъединихте по-късно, че вече имаме отворени продукти и във Варна, и в София и се стараем наистина да може да ги тествате. За съжаление, както и предишната линия, тази линия няма тестери, но пък имаме специално предложение за всички вас, които искате да имате тестери и планирате това лято да имате по-активни продажби на слънцезащита, пакет, в който всъщност закупувате единствено продуктите, които са слънцезащитни и с него ние ви даваме пълноценни отворени продукти и дисплей, на който може да си ги разположите и съответно всеки клиент във вашия салон да ги изтества и това да увеличи максимално продажбите ви на слънцезащита. С това приключва моята увертюра. Казвам ви здравейте отново. Аз съм Славянка за тези, които не ме познавате и се радвам, че имаме възможност да представим H-Photo Defense линията. Знаете ли, когато се подготвях за тази линия, някакси слънцезащита, и винаги слънцезащитата за мен е била така наречената допълнителна линия, защото скендър ги слагат в такава категория, но бях изключително щастлива да видя всъщност колко много проучвания и колко много работа има за А, тази линия. Слави, извинявай, нещо, звука ти се чува странно, да не би да си сложила ръката върху микрофон или нещо друго, не знам. Не, нямам Някакво нищо. пръщение се чува. Пръщене. Добре, това не знам Да. как да го избегна, ако тя да съм честна. Само секундичка. Може би компютъра нещо. Той в момента си работи, но работи на макс на RAM. Не знам дали това би трябвало по някакъв начин да се отрази. Продължава ли да се чува като пръщене? Да. Нали другите го чувате така? Да. Да. Ами не знам какво да направя. Мога да пробвам на слушалки, но мисля, че слушалките ми нямат микрофон, което е проблем. Ако искате, Аз мога да... не чувам пръщение, аз я чувам идеално. Обедна съм. Чуваш? Така Да, ли? аз Добре, чувам значи без може би пръщение. е при мен. Добре, извинявам се. Да, добре, окей, Ако, супер. да, ако Важното така е, се че... чува при вас, дайте знак. Да, просто да сме... М, Оправи се. Да, И при мен. ами, Добре. добре, да. Окей, а презентацията изчезна ли ви? Не, вижда се.
Да, Добре, добре. значи при другите се чува, при мен е бил проблема, извинявам се. Да, нищо не е важното е всички да сме на линия, да чуваме добре, да ни е комфортно. Супер. Ами, и всъщност това много ме впечатли, защото до този момент някакси както казах, слънцезащитата за мен винаги е била нещо допълнително, което предлагаме на нашите клиенти в салоните и даже да не кажа, че много често се оплакваме от това, че хората предпочитат да си купят нивея, предпочитат директно на плажа да си вземат някакъв продукт и така нататък и всъщност не винаги имаме кой знае какъв успех в продажбите на слънцезащитни продукти и факта, че нямаме, т.е. не, че нямаме профи продукти за кабина, но ползваме тези, които препоръчваме и за домашна употреба, всъщност така малко, нали, мен ме е карал да я подценявам като линия. Сега всъщност ще ви обясня защо не трябва да я подценяваме и колко много възможности има в нея. В момента съм много щастлива, че всъщност като зареждане ние направихме големия пакет зареждане като Crimson Professional Cosmetics на слънцезащитната линия за този сезон, защото когато прочетох информацията за нея, прецених, че наистина имаме възможност да дадем един стойностен и различен продукт и най-вече иновативен. Знаете, Скендър се стремят изключително много към това. Всъщност, първият слайд казва общо взето всичко. Всъщност, ние говорим за една слънцезащитна линия, която е Age Photo Defense, т.е. имаме грижа за анти-age процесите, имаме грижа за, т.е. слънцезащитна линия и имаме защита. Логото подсказва, че това е слънцезащита, която може да ползваме 365 дни. И имаме също така наречения D-Tech комплекс, за който ще обясня малко по-късно какво представлява и по какъв начин е имплементиран в тази линия, какво ни дава, с какво всъщност я прави иновативна. Линията Age Photo Defense на Scandal всъщност е формулирана наистина като линия, която има идея да бъде ежедневна. И всъщност, минавайки по следващите слайдове, ще видим защо повечето хора си мислят, че не трябва да е ежедневна и какви са предимствата на тази линия, така че да можем да ги обясним качествено на нашите клиенти и те да разберат, че бидейки ежедневна, всъщност те по нищо с нищо не губят. Т.е. не губят от слънцето, не губят от витамин D, не губят от много други неща, които всъщност слънцето ни дава като позитиви. Нека знаете, че Скендъл са много добри на маркетингови проучвания, винаги ни дават повече информация за това и за мен тази информация всъщност е много ценна и аз затова винаги я оставям в слайдовете, защото това ни дава един малко по-общ поглед. Не просто да си познаваме продуктите, не просто да си казваме, ами то на клиентите, нали, това, което знаем за конкретния продукт, а да знаем какво е развитието и защо всъщност много лесно може да се ориентирате по какви са тенденциите, като следите големите производители на козметика. Те много често залагат, следят са тенденциите, обновяват в посока на тенденциите, както естествено и малко повече ни дават информация, за да могат да създадат понякога досъздадат тенденциите, които са в зачатък. Всъщност, тенденцията за ползване на повече фотозащита не е тенденция, която трябва да досъздадем. Тя е глобална тенденция, тя присъства вече от години. Всъщност ние от години говорим за това, че е важно да ползваме слънцезащита, не само през лятото, не само на плажа, но и през пролета, през есента, ако правим пилинги, през зимата, когато ходим на ски. Обикновено такова е разбирането на нашите клиенти и винаги, когато правим по-инвазивни процедури. Ето как изглежда пазара на слънцезащитни продукти. Виждате всъщност, че в тъмно, да кажем бордо, тъмно-червено, имаме три големи пазара, а това са САЩ, говорим Канада, САЩ, нали, тази част, която е Северна Америка, Европа и Австралия. Всъщност, с много малка разлика, тези пазари са изключително наситени и изключително така търсещи и развиващи се активно в посока употреба на повече слънцезащита. Виждате пазарите, които са с по-малко търсене и пазарите, които имат ниско търсене, а именно част от азиатските пазари, където е по-нисък съответно, по-ниска покупателната способност.
Ето така изглежда еволюцията на пазара на слънцезащити, като започнем от 2021, която не беше толкова далеч, и свършим в 2031. Т.е. това са данни за бъдещи продажби. Пазара е в постоянен растеж на слънцезащитни продукти. Цифрите, виждате, са в милиарди щатски долара. И всъщност ние имаме един растеж, няма да кажа двоен в тези 10 години, но един растеж от около 70%, което е изключително много. Всъщност, пазар на слънцезащитни продукти е един от пазарите, които са с най-голям растеж като цяло и с всички останали козметични продукти, които се предлагат. А, на какво е разделен, като казваме пазар на слънцезащити? Всъщност ние имаме три компонента на този пазар. По-голямата част, и това е съвсем естествено, се пада на стандартните слънцезащити, 45,7% са стандартни, т.е. са продуктите, които защитават от слънцето. И всъщност виждате, имаме доста по-малко количество self-tanning, т.е. продуктите, които създават изкуствен тен. И накрая after sun, т.е. продуктите, които се грижат след слънце за кожата, хидратират, задържат тена върху кожата и съответно успокояват кожата, ако има получени изгарения. Тоест все повече нашите клиенти са наясно, че слънцето носи доста вреди и са склонни да се предпазват от него. За мен беше изненада големия процент и на After Sun Care, т.е. продукти, които са за след слънце, защото ние го виждаме по нашите продажби, но ние сме в професионален сектор. Изненадана съм, че като цяло глобалния пазар е с доста голям сегмент и на продукти след слънцезащита. Кои са потребителите, които ползват слънцезащитни продукти? Много готин слайд, защото всъщност виждате кой или не на този слайд. Слънцезащитните продукти отдавна не са приоритет на хората, които отиват на плаж. И всъщност само една от категориите е от хората, които съответно ползват слънцезащити, защото отиват на плаж, излагат се на слънце и така нататък. Бих казала, че този ранг слънцезащити, затова казваме, че са 365 дена в годината, защото те са подходящи за тези, които работят в офис и които искат да не спестяват нищо от грижата за своята кожа, но и да получават ползите от слънцето, когато излизат на слънце, защото всъщност при тези слънцезащити ние имаме целият спектър от филтри, които са UVA, UVB, IR и HEF, светлина, т.е. синя светлина. Тук попадат всички, които спортуват, защото когато спортуваме сме навън, слънцето ни грее и отново ще разбия един от митовете, че когато спортуваш, кожата ти се потиш, трябва да нямаш нищо по лицето си. Всъщност тук говорим за продукти, които са нова категория, продукти, които не запълват порите и съответно не стоят, и също така не стоят мазно и не омазняват кожата допълнително. Тук са и всички тези, които не искат по някаква медицинска или немедицинска причина имат нужда да ползват слънцезащита. Например, имали са хиперпигментация, ползват процедури, ползват инвазивни процедури и така нататък. Но искат да са с максимално добър ефект от слънцезащитата, не искат да е мазна, страхуват се от белите петна, от мазното нанасене, от плътното нанасене, което голяма част от слънцезащитите имат. Ето факторите за растеж. Всъщност, така, извинявам се, явно по-бързо действам, отколкото да ни се заради цялата презентация. Всъщност факторите за растеж на слънцезащитни продукти не са само начина на живот, както много често се отбелязва по презентации. Да, промяната в начина на живот, живота в градска среда, живота в условия, в които всъщност ние имаме допълнително излъчване на
излъчватели, лед излъчватели. Това, че пътуваме повече, също е промяна на начина на живот. Всъщност, вие видяхте, че именно нациите, които имат по-икономически растеж, т.е. са развити, се водят развити нации, имат по-голямо потребление на слънцезащитни продукти, защото всъщност пътуват повече, могат да си го позволят. Един от факторите, както между другото и при линията Aquatem, която наскоро лансирахме, линията за чувствителна кожа, е и осведоменост за здравето на кожата. Всъщност все повече, знаете колко кампании през последните години се появиха за рак на кожата, за това колко е важно да се грижим за кожата си предварително, за да не стигнем до тези бума на рак на кожата, нали, на такива образования, както и изключително много информация, която се бълва както от производителите на козметика, така и от дерматолози и различни медицински практики за това колко е важно да ползваме и да пазим кожата си, всъщност води до там, че нашите потребители са изключително запознати, намерили са много информация в интернет и понякога дори няма нужда да им обясняваме защо да ползват слънцезащита. Някои от другите фактори, които всъщност виждате като фактори на растеж, са именно иновацията. Пазара на слънцезащитни продукти се промени много през последните години. Ако тръгвахме от продукти, които бяха бели, трябваше да ти личи по лицето, неприятни за употреба и така нататък, в момента стигаме до продукти, които дори не би осъзнал, не би усетил с кожата си като слънцезащита. Факторите стават много вървят към все по-естествени такива и включват все повече анти-ейдж ефект, от гледна точка на това, че слънцето причинява преждевременни процеси на стареене, и анти-ейдж ефект от гледна точка на това, че включват и съставки, които се грижат за здравето на нашата кожа. Формулите са усъвършенствани, глобализацията, говоренето между нациите, говоренето, ето такива производители като Скендро всъщност са пример за това как може да се разпространи една тенденция в много държави над 60, всъщност води до повече желание, повече потребление на такива продукти, както и естествено живота в градовете и живота все повече в замърсена среда. Разширяването на дистрибуторските канали и това, че ние тук сме днес заедно и след това ще пренесем тази информация на още много други хора, води до растеж на слънцезащитните продукти и пазара съответно на слънцезащитни продукти. Ето малко тенденции, любопитни факти, върху които можем да помислим, допълнителни. За промените в начина на живот казахме, те са свързани с последствията от УВ-радиацията и естествено необходимостта да се грижим за кожата. Не само Скендъл, всъщност доста компании, знаете, че след като излезе първия HEF филтър, т.е. филтър срещу синя светлина, и той се водеше от Скендъл в нашата иконична 50-ка плюс с синя светлина. Много други компании, както и самите Скендъл, вложиха този филтър и в други свои продукти. Специално внимание се обръща на чувствителната кожа, тъй като тенденциите са все повече да имаме чувствителна кожа, поради изредените до тук факти, поради това, че разбираме по-бързо, че имаме някаква проблематика, както и поради забързания начин на живот, свободните радикали и така нататък. Тоест, една от тенденциите в слънцезащитите е именно да имаме специфични продукти по отношение на чувствителната кожа. Все повече, аз я казах, вървим към съставки, които са натурални, органични като продукти, чисти, упаковките да са рециклируеми, рециклирани. Знаете, Скендър колко залагат в тази посока. Промените в околната среда и персонализирана защита. Все повече вървим всъщност клиентите, които ние имаме в кабина, са клиенти, които имат икономическа възможност да потребяват нашите услуги. И колкото по-голяма възможност имат, толкова по-персонализирана трябва да бъде защитата за тях. И предложенията, удобни приложения, вече нямаме трудните продукти, които трудно се размазват, оставят петна, причиняват сърбеж, влизат в очите и така нататък. Текстурите са привлекателни и всъщност ползваме
все повече и нашите потребители, нашите клиенти, все повече се информират и от така наречените дигитални канали, където гледат най-различни инфлуенсъри, най-различни хора, които се снимат, тестват продукти и съответно искат слънцезащитни продукти, искат да бъдат като тях. Новия сегмент и всъщност нов, може би не толкова нов, но новия, който Скендър осъзнава в своите тенденции, са процедурите в естетичната медицина. Извинявайте. Знаете, че всъщност тези от вас, които са присъствали на презентация на Aquaterm, знаят, че Скендъл заговориха доста активно за това, че навлизайки все повече процедурите за естетична медицина в нашето ежедневие, виждайки все повече клиенти, които имат естетични корекции, всъщност ние все повече трябва да помислим за начин, в който можем да си сътрудничим. И докато в България, може би само в клиниките, в които има козметичен кабинет, това все още вече се случва. Все повече ще се случва и когато просто имаме дерматолог, който сътрудничи с козметик и работят заедно за постигане на най-добрата грижа за своите клиенти. Всъщност при всички тези процедури знаете, че се ползва слънцезащита, бидейки инвазивни, те правят кожата по-чувствителна и съответно по-податлива при излагане на слънце, на възпалителни процеси, на хиперпигментация и съответно нежелани различни ситуации. Така че това е сегмент, който изключително много наблиза и ако преди, когато ни търсиха от лазерни центрове, от медицински центрове, имахме продукти, но не бяхме с такова със спокойствие, с което да предлагаме тези продукти на такива центрове. В момента можем да кажем, че имаме няколко категории линии такива продукти на Скендър, както и на VM, които можем да предложим много активно и много добре да комбинираме с инвазивни процедури в кабина. Слънцезащитата е мода. Също знаете, че вероятно знаете, аз присъствайки на доста диагностики, събота и неделя също бяхме на такива. Нашите клиенти ползват слънцезащита и дали ще си я купят от нас или ще си я купят от аптеката. Това естествено е тяхно решение, както и последица от нашата активност. Сигурен е факта, че те ще ползват такъв продукт и не виждам причина да не го предложим един добър такъв продукт като професионалисти. 76% всъщност в световен мащаб от потребителите използват редовно някакъв вид продукт за защита на кожата от слънцето. Това е много интересна тенденция, защото показва, че пенетрацията на слънцезащитата е много по-голяма, отколкото ние всъщност виждаме и отколкото ние си представяме в представите на нашите клиенти, на тоалетката на нашите клиенти и така нататък. Няколко думи за бизнес възможностите. Всъщност, това е обобщение. Имаме една растяща аудитория на продукти, имаме продукт, който е необходим и който може да ни помогне да увеличим продажбите. В началото казах, че всъщност това е причината да разработим и дисплей с отворени продукти, за да можете да имате и повече инструменти за продажби. Може да се използва през цялата година, т.е. линия продукти, които могат да се ползват без прекъсване, защото всъщност ние не накърняваме нито един от процесите, които се случват в кожата, което отново води до увеличаване на продажбите. И имаме нова козметична концепция, допълнителна полза от витамин D и завършваща грижа след процедури в естетичната медицина. Това прави всъщност от тази линия продукти H Photo Defense една must-have линия, т.е. линия, която независимо какво друго предлагаме на нашите клиенти, дали хидратиращи продукти, анти-ейдж продукти, продукти за тяло, ако щете. Това е продукт, който той със сигурност ще си вземе. Ако не си вземе от това, ще го вземе от някой друг. Продукт, който може да ползва през цялата година и продукт, който всъщност независимо дали комбинира вашите процедури с други процедури, ще ползва като такъв. Така че
добре е да не пропускаме тази възможност. Пускам ви едно красиво видео. Our skin is exposed to solar radiation every day, and its harmful effects have a high impact on its health. Your skin needs 365 days of protection. Skander presents 8 Photo Defense. The most innovative sun care line designed to protect your skin every day and boost the effect of vitamin D. Thanks to its advanced formulation with exclusive D+ technology, promotes and activates vitamin D receptors with a double effect. It provides adequate protection against sun damage and maintains optimal levels of vitamin D in your skin. Choose 8 Photo Defense, the new era of photo protection. Много хубаво видео, за което всъщност ни показа няколкото места, където най-често нашите клиенти имат нужда от слънцезащита. Ето. Казват, че имат нужда през цялата година да ползват такъв продукт и видяхте всъщност крайното изпълнение. Това е линия изключително лесна за предлагане. Защо? Защото буквално имаме 5 продукта. Тоест ние няма нужда да помним информация за 15 продукта, супер малките специфики на тези продукти, защото реално с тези 5 продукта ние обхващаме всички възможни специфики на нашите клиенти. Това е визията, която ще видите и на рекламните материали, които ще получите. Тя влиза и в каталога. Включили сме с Вили. В момента обновяваме каталога и за дерматокозметичния симпозиум ще имаме нов такъв. И сега ще поговоря малко повече за ползите и защо говорим за усъвършенствана линия за слънцезащита. Споменах ви още в началото, че имаме така наречения D-Tech комплекс, който неговото начало може би беше в продукта, с който правихме, не намирам думата. Лосиона за след слънце. Точно така, да, лосиона за след слънце, освежаващата емулсия за след слънце, която имахме в предишната линия. Там всъщност Кендро изтестваха един комплекс и го подобриха, който включат в тази линия. Казвам подобриха, защото всъщност ние не говорим за един и същи комплекс. В лосиона за след слънце ние ползвахме един комплекс, който набавя прекурсори на витамин D, т.е. дава елемент на витамин D, който ние абсорбираме след като сме били на слънце, освен че успокоява, освежава кожата и така нататък, докато тук всъщност имаме и активиране на рецепторите за витамин D. Ето всъщност основната концепция на слънцезащитната линия. Имаме линия, която е подходяща за 365 дена в годината като защита. Имаме защита от градското замърсяване, т.е. тези продукти служат и като щит срещу градското замърсяване. Усъвършенствана формула с D-Tech комплекс и имаме също така активни съставки, които активират рецепторите за получаване, възприемане на витамин D за кожата. Защото, както ще видим малко по-натам, всъщност, когато сме постоянно защитени и нашите рецептори постоянно не получават витамин D през кожата, те губят своята активност и всъщност не могат да получат дори да имаме даден такъв. Ползите на витамин D за тялото и за кожата, с няколко думи, просто за да отбележим това като информация. Наричат го слънчевия витамин, защото всъщност ние го получаваме, когато се излагаме на слънце. Синтезираме го, когато кожата е изложена на ултравиолетова светлина. Можем да го намерим и в няколко храни. Ние в неделя с Ани ядохме мазна риба, масло и сирене, за да си го набавим допълнително.
понеже бяхме на едни диагностики в Велинград. Укрепва защитните сили и предпазва от респираторни инфекции. Всъщност, извинявайте, просто малко ми е слаб гласа. Това е витамин, който е имуностимулатор, т.е. стимулира нашите защитни сили и ни предпазва като цяло от различни видове заболявания, поддържа костите здрави, кара ни да се чувстваме добре. Не случайно ние наричахме тази емулсия за след слънце, освеждаващата емулсия за след слънце, емулсия, която продукт, който ни прави щастливи, защото набавяйки си необходимото количество витамин D през лятото и на ден като цяло, насърчаваме производството на серотонин, който е хормона на щастието. Помага за регулиране на съня. Всъщност знаете, че важно е сънят да бъде с достатъчна продължителност и един от проблемите, поради които ние не можем да спим достатъчно, е недостатъчно количество витамин D. Много често хората в държави, в които няма достатъчно слънце, изпитват този проблем и затова суплиментират с витамин D. Да, това е пожелателно да се излагам на слънце всеки ден. Можете да се възползвате днес, е подходящ, прекрасен ден, за да направите това. Разбира се, предпазени с H-Photo Defense. До какво води дефицита на витамин D и всъщност защо имаме липса на витамин D? Защото се излагаме по-малко на слънце, защото използваме в тази категория, всъщност все още нищо не е направено буквално до H-Photo Defense и H-Photo Defense за мен променя парадигмата, предлагайки тези нови продукти иновативни. Използване на слънцезащитни продукти с висока защита. Буквално съм чувала хора, които казват, аз от време на време не ползвам слънцезащита, защото имам нужда да синтезирам витамин D, имам недостатъчно витамин D. Има такива, които изобщо не ползват слънцезащита, защото имат намалени нива на витамин D, което не би трябвало да е така, защото ако ние имаме правилния продукт и ако имаме достатъчно слънце, всъщност нямаме нужда от повече. Модерният лайфстайл включва това да не сме чак толкова много на слънце, да се пазим от слънцето с шапки, с всякакви други приспособления. Преобладаването на високите фототипове също е проблем за синтезирането на витамин D от кожата, защото когато нашия фототип е по-висок, ние в България по принцип в тази категория нямам чак толкова много проблеми, защото нашите фототипове са обикновено 1, 2, да кажем до 3. Но има държави, в които има по-високи фототипове и те синтезират по-малко витамин D, защото всъщност меланина е друг вариант на защита на кожата от слънчевата светлина. Застаряването на населението, всъщност колкото по-възрастни сме, толкова по-трудно синтезираме витамин D. Лоша диета, лоши хранителни навици, разбирайте такива, които включват много свободни радикали, неспане, ядене на неподходяща храна, пушене, алкохол и така нататък са някои от причините, поради които имаме повече свободни радикали, съответно нямаме достатъчно количество, не синтезираме достатъчно количество витамин D, както и някои лекарства, естествено. Каква е заплахата за кожата по-специално, когато имаме ниски нива на витамин D? Имаме дехидратирана кожа, много често с елементи на лющене, съответно на забелване, екзема, псориазис, бавно заздравяване на кожата, акне много често е свързано с също понижени нива на витамин D. Неправилна пигментация. Аз съм говорила силно с няколко човека, които казват от употреба на слънцезащити, всъщност сега, ако се изложи без слънцезащита, не мога да пигментирам равно по лицето, т.е. неправилна ми е хиперпигментацията.
Чувствителност към слънцето. Много често хората развиват и чувствителност към слънцето и тя е свързана с дефицита на витамин D, защото ако ние имахме достатъчно добре работеща имунна система, нямаше да имаме някои от тези проблематики. Предполагам, че си представяте идеалните клиенти в тази категория. Всички сме виждали тези прояви при тях и мисля, че много лесно всъщност от тук нататък, без дори да навлизаме в специфика по отношение на продуктите, да знаете на кого може да предложите замяна на неговата слънцезащита с една по-ефективна такава. Ето ги ползите на витамин D за кожата. Епидермис укрепва кожната бариера, стимулира обновяването на клетките, регулира пигментацията и производството на себум. По отношение на дермата, всъщност имаме едно действие, което стимулира производството на колаген и еластин. Всички говорим за това как слънцето влияе и по-скоро деградира колаген и еластин, но всъщност витамин D, който се синтезира в кожата, стимулира производството на такъв, така че е по-скоро полезен и работи в посока анти-ейдж, помага при лечение на акне, псориазис и екзема, стимулирайки нашата имунна система и нашия имунен отговор, повишава имунната защита, насърчава заздравяването на рани или някакви други възпаления, които имаме в кожата и действа против процеси на стареене. По отношение на хиподермата подобрява кръвообращението. Всъщност от тук нататък имаме новите опаковки, които са рециклирани, рециклируеми на свой ред. Между другото, нещо, което трябва да отбележа и за което мисля, че още не сме пуснали официално информацията, но ще я пуснем до дни, е, че това е първата линия, която излиза с така нареченият RFID код, който всъщност може да проследи всеки продукт в мрежата. Тоест, това е част от мерките, които Скендър взимат, за да няма продажби онлайн и продажбите онлайн да се случват единствено от хората, които предлагат продуктите като цяло на Скендър. Няколко думи за промяната. Всъщност, ако преди си мислихме, че слънцезащитата е сезонна и много често, дори и сега, ето ние правим презентацията в началото на март месец, март месец се свързва като сезон при нас като професионалисти, в който наблягаме на процедури за тяло, на детокс, ако не сме го направили януари, февруари, на слънцезащита. Всички клиенти идват и казват, освен на борба с петната, защото традиционно март и април по някаква причина имаме наплив на клиенти, които търсят и възможност да премахнат първите петънца, които се получават от първите слънчеви лъчи. През пролетта всъщност от един сезонен продукт това се превръща в продукт, който е необходим през цялата година. Сигурна съм, че всеки един от вас вече има клиенти, които ползват целогодишно слънцезащита и много по-добре да ползват слънцезащита, която наистина има всички тези позитиви на баланс на кожата, отколкото просто защита от слънце, което беше модерно до този момент. Все по-малко ще виждаме фактори, които са под 50. Повечето хора вече искат 50, много малко вече си купуват 30 и всъщност това е тенденция, която ще бъде задълбочена в бъдеще. Към кого е адресирана Edge Photo Defense като линия? Адресирана към хора, които трябва да избягват слънце. Могат да избягват слънце поради медицински причини, поради естетични причини, поради това, че са си правили някакви процедури, поради това, че имат алергия, поради това, че са си правили някаква операция. Това са продукти, които са напълно окей за такъв тип хора и хора, които искат най-висок стандарт на слънцезащита, без да се отказват от предимствата на слънцето, защото всъщност до този момент говорихме за това колко много предимства има,
да получаваме достатъчно количество слънце на ден или съответно витамин D на ден, за да имаме ползите не само за кожата, но и за нашето здраве. Какви са основните ползи? Намаляване на риск от рак на кожата. Да, това е така. Ползвайки слънцезащита, ние намаляваме риска, стимулирайки нейната имунна защита, намаляваме риска втори път по отношение на рак на кожата, т.е. намаляваме възпалението, намаляваме фотостареенето и процесите на състаряване на кожата, поддържаме светъл тон, бял тон. Знаете, че от години тенденциите в Европа се диктуват от азиатските пазари. Всъщност тенденцията е по-скоро към бяла кожа. Тя се харесва повече. Светла, не толкова тъмна и така нататък, както и емоционално благополучие и освобождаване от стреса. Защо? Защото всъщност витамин С, витамин Д е, както и витамин С, но витамин Д конкретно, е витамин, който е свързан с благополучието, щастието, така наречения слънчев весел витамин. Така. Какви са възможните рискове от ежедневното използване на продукти с висока защита, слънцезащита? Хората, които не правят слънчеви бани, много често имат имат дефицит на витамин D. Има много места и държави по-конкретно, в които има дефицит на слънце и буквално те казват, ние сме длъжни да суплементираме. Естествено, това суплементиране не може да стане само на база на един продукт, който съдържа витамин D или прекурсори на витамин D или стимулира рецепторите на витамин D, какъвто е H Photodefense. Те със сигурност имат нужда и от суплементиране тип хранителна добавка. Но един такъв продукт, такива продукти помагат за по-добрата абсорбация и достигане до достатъчни нива на витамин D. Възрастните хора, особено жените и особено по време на менопаузата, са в рискова група по отношение на витамин D. Това е тема, която може би малко накърнява нашите продажби на слънцезащита. Прекалената употреба на слънцезащитни продукти. Със сигурност вече имате клиенти, с които вярват, че и са прави, като го вярват, че бидейки химични вещества, филтрите развиват алергии. Не случайно ги слагаме само сутрин, защото те нямат никакъв смисъл да бъдат сложени вечер, както и утежняват, т.е. не дават на кожата да си почине, да се възстанови през нощта. Много често имаме хора, които развиват чувствителности към някои от филтрите и не могат да ползват някои от филтрите на слънцезащитата. И всъщност, не знам дали знаете, за мен беше по-скоро нещо, което бях чувала, но не бях сигурна, че е така. Слънцезащитата в някои държави се регламентира в специални списъци. В България сме малко по-назад от гледна точка на тази регламентация, но в много страни слънцезащитата се третира наред с лекарствата, от гледна точка на това, че всъщност имаме много често и един химичен елемент в нея. Какви стратегии предлага Скендър за справяне с основните рискове? Дефицита на витамин D имаме няколко пътя, по които може да се справим. Единият е забранения път, а именно суплементирането с витамин D и негов аналог. Това е нещо, което не можем да си причиним в козметиката, т.е. това със сигурност е извън производството, което ние можем да направим и продуктите, които можем да предложим. Непрекия път е повишаването на клетъчната чувствителност към витамин D и активация на рецепторите, като по този начин всъщност ние правим кожата си като да се излага на слънце, без да бъде изложена на слънце и набавяме по-голямо количество витамин D в нея. Свръхизлагането на слънцезащити всъщност
тенденцията е да намалим общото количество на слънцезащитни филтри, като максималната ефективност на филтрите постигаме, когато комбинираме химични и физични филтри под формата на крем, защото крема дава най-добра защита. Това е нещо, което наскоро обсъждахме с някои от нашите терапевти, а именно, че модерните стикове, емулсиите са една идея по-леки, да, предпочитат се от клиентите, но най-доброто покриване всъщност прави крем консистенцията, защото една идея е по-плътна и борбата е да направим една идея по-плътна, но не плътна като чувство върху кожата на клиента. Използването на повече филтри, но в ниски дози, носи ползи и се справя с рисковете от свръхупотреба на слънцезащита. Всъщност в модерните продукти, така и в H Photo Defense, ще видите след мъничко, ние ползваме поне 5 филтъра на продукт и малките дози на тези филтри заедно правят кумулативния ефект на намалени рискове, увеличена покривност и увеличено предпазване на кожата и ползи съответно. Тук няколко специални съображения за ежедневната употреба на висока защита. Одобрените слънчеви филтри защитават само най-вредния диапазон от слънчевия спектър, главно УВА и УВБ. В тази категория всъщност има подобрения и въпреки, знаете, че в Европа са задължителни, всички слънцезащити задължително имат УВА, УВБ филтри. Все повече навлизат и биологичните филтри, които защитават от синя светлина и от свободните радикали, т.е. от така наречената инфрачервена светлина, които добавят защита в филтрите, в общия спектър и правят крема една идея по-добър. Трябва да имаме предвид, че след продължително излагане на свободни радикали, присъстващи в околната среда, това са прахови частици, газообразни замърсители и така нататък, те увеличават ефекта на свободните радикали, произведени от Слънцето. Тоест, тук ефектът е кумулативен. Ние би било добре да вървим към продукти, всъщност H Photo Defense е линия от такива продукти, които не само защитават кожата от Слънцето и свободните радикали, които Слънцето ни носи заедно с ползите, но и от свободните радикали, които имаме като хора, живещи в градски условия, в замърсена среда, пушещи, имащи съответно един забързан начин на живот. Всъщност по-добри са продуктите, които съдържат такъв екологичен тип филтри. Ние след мъничко ще ги разгледаме. За кремообразните текстури ви казах, всъщност те са препоръчителни спрямо флуидните и въпреки, че, както казах, съм сигурна, че ще има много клиенти, които ще искат стик, ще искат емулсионен характер. Ние имаме емулсии в това портфолио. Кремообразните текстури са must have, т.е. задължителни, ако искаме една добра защита на кожата. И сега нека да разгледаме технологията в малко повече детайли. Какво представлява DTECH технологията? Технологията е разработена от Skeindor, за което те имат патент, предотвратява или смягчава ефектите от дефицит на витамин D върху кожата. Всъщност, както казах, имах възможност да кажа няколко пъти, ние активираме рецепторите на витамин D, които по различни причини са една идея не готови да възприемат витамин D. Като по този начин всъщност ние стимулираме процесите, които витамин D и слънцето биха стимулирали в кожата. Те са като едни заспали рецептори, така да кажем, които се активират, когато са изложени на УВБ лъчи. В случая ние ги активираме без да се налага да сме изложени на слънце без защита. Супер, супер, да. Всъщност точно това показва тази снимка, че
Ето виждате от активните рецептори имаме само един в ляво. Мисля, че при вас е вляво. И всички останали са неактивни. След употребата на продукти от H Photo Defense и съответно този комплекс DTECH, ние имаме много повече рецептори, които са активирани и които приемат витамин D и съответно действат като да са приели витамин D, което повишава защитата на кожата. Вили, искаш ли малко за съставките да обясниш малко, да ми почине гласа? Да, добре. А, D плюс Тех технологията всъщност използва две активни съставки, които действат по начина, по който обяснихме. Имаме екстракт от цикория, възстановява нивата на рецептора на витамин D на старите клетки до нивата на млади клетки с стимул подобен на този на активния витамин D. Както казахме, старите клетки, или колкото сме по-възрастни, по-малко усвояваме витамин D, по-малко активни рецептори имаме. Докато разглеждах презентацията, точно това се замислих, че всъщност когато бях на 16-17 и съм се излагала на слънце и чакахме морето, за да стане кожата по-красива, някакси по-здрава. А, Замислих се, че тогава точно намаляваше омазняването, намаляваше акнето, наистина ставаше по-красива кожата и сега си обяснявам, че това е било на база на витамин D, който съм усвоила. За съжаление, последните години не забелязвам тази тенденция. Не се излагам толкова на слънце, но това е друг въпрос. Другата Идеална активна... значи за този тип слънцезащити. Щом не се Да, излагаш, попадаш идеално в категорията клиенти. да. Екстракта от свекло пък увеличава значително експресията на рецепторите на витамин D и неговото активиране, без да се излагаме на слънце. Точно това, което и обяснихме и по-рано. Колкото повече имаме тези активни рецептори, толкова повече активираме и самото действие на усвояването и действието на витамин D върху нашата кожа. Тук са различните филтри, които използваме. Както виждате, широко спектърна фотозащита. Отново имаме защита от всички възможни филтри. UVA, UVB, инфрачервена светлина и HEV-IS, което е синята светлина, видимата бяла светлина или синята светлина, която се съдържа в този спектър. Имаме 5 органични филтри и титаниев диоксид, който е минерален филтър, но обърнете внимание, че не е наночастици, т.е. въпреки, че имаме този титаниев диоксид, той няма да попадне вътре в кожата, няма да го Да, усвоим, не пенетрира. абсорбираме по никакъв начин. Да, той си остава като защитна стена върху нашата кожа. Имаме комбинацията на отделните филтри. Отделно от тези филтри имаме допълнителни няколко активни съставки, биологични филтри, които всъщност а, ни дават... Ето тази съставка е много интересна, карнозин. Тя ни дава защитата от синята светлина и защита от инфрачервената светлина. Всъщност комбинацията от всички филтри ни дава общата защита, защото и тези предните, които видяхме, освен UVA, UVB, също имат и защита от синята светлина. Да. Тази активна съставка, освен че защитава, има и анти-ейдж ефект, предпазва кожата от UV лъчите, подпомага възстановяването и регенерацията на клетките. Има антиоксидантни и противовъзпалителни свойства. Защитава ни от инфрачервените лъчи, предотвратява хиперпигментацията от видимата бяла светлина. Всъщност, Всъщност това е прехода, да, именно към биологическите филтри, за който говорихме по отношение на модерните продукти в козметиката, а именно, че те все повече преминават, въпреки че видяхте, че имаме органични и един минерален, който не се съдържа във всички слънцезащити, ще видим след малко. Имаме и вече така наречените надградени биологични филтри, които имат анти-ейдж действия и които имат и предпазваща функция.
В по-голямо количество тази съставка има и анти-ейдж ефект. Ще видим и след това в съставките на продуктите. По-голямо количество се съдържа в защитната емулсия и затова там казваме, че имаме и по-силен анти-ейдж ефект. Биозахарид гъм 4. Тази съставка сме я срещали в Power Oxygen, сигурно си спомняте. А, Тази съставка ни защитава осигурява защитата от градската среда. Отново имаме действие против стареене, подобрява хидратацията на кожата. А, Тази Да, действа съставка. като един щит реално срещу замърсяването на кожата. Да, и така един интересен факт, който чух от презентацията на Пепи, е, че освен в Power Oxygen, тази активна съставка я има и в еликсира на Global Lift. Тоест не е грешка, ако еликсира го ползваме и сутрин, той пак ще си има, нали, анти-ейдж ефекта, но и ще ни защитава от градската среда. Така, Крамбе маритима, екстракт, това е морско зеле, така на български, защитава клетъчния капитал, защитава епидермалните стволови клетки от увреждането на слънцето и защитава деградацията на колагена също така в нашата кожа. Подпомагаме дори производството на колаген. Да. Много Благодаря ви. интересна съставка, която всъщност Кендър влага в голяма част от своите слънцезащити. Присъства и тук поради тези му свойства да защитава стволовите клетки от увреждането от слънцето и заради колагена, който стимулира. И ако искаш, мога от тук да поема вече за продуктите. Всъщност, както казах, имаме 5 продукта, нямаме хиляди такива и на мен ми е много приятно, че всъщност имаме 5, защото много лесно можем да препоръчаме един от тези 5. Всъщност имаме продукт за нормална суха кожа, той се води нормална, това е крем текстурата, но имайте предвид, че ако имате клиент с суха кожа, реално това е продукта, който препоръчваме за употреба. Имаме един матиращ защитен крем, който е за комбинирана мазна кожа, за всички тези, които не искат кожата им да лъщи, искат да бъдат матирани, не искат да имат омазняване, но въпреки това не искат и да се лишават от слънцезащита. Имаме продукт за чувствителна кожа, поради факта, че имаме все повече чувствителни кожи. Емулсия, която е прекрасен продукт, който може да добавите към всеки един от тези 3 продукта, като защита, която е ежедневна, която може да нанасяте дори, т.е. може да слагате слой върху слой, дори върху грим, и защита, с която може да повтаряте всъщност слънцезащитата. Много често нашите клиенти казват, трябва сега да измия лицето, ама аз съм в офис, след това отново да се гримирам, след това да си сложа. Не, реално може да имат просто този малък продукт, магически, който да си носят в чантичката и който да добавят след като минат 4 до 6 часа, за да могат да повторят слънцезащитата и да са максимално защитени. Имаме един единствен продукт, двуфазно масло за тяло, което всъщност е сухо масло и което съдържа всички тези активни съставки, за които говорихме до момента. Обобщение на това, което говорихме, е именно активирането и DTECH технологията. И много висока защита. Всъщност имаме продукти единствено с защита SPF 50+, и висока 50 с четирите филтъра, за които вече говорихме. Тоест, не четирите филтъра, четирите защити, а филтрите са много повече. UV, UVB, HEF и IR. Абстракт или кратка информация за това какви са основните предимства. Това буквално може да си го снимате и да го имате като, как да кажа, като кратко описание пред вашите клиенти за линията, ако им предлагате такива продукти, засилват действието на витамин D в кожата, предпазват кожата от УВА, УВБ лъчите, но и от свободните радикали, т.е. имаме анти-ейдж действие, осигурява защита срещу градското замърсяване. Помните морското зеле, което всъщност
има този ефект, помага за предотвратяване на процесите на фотостареене, хидратират и подхранват кожата. Как нанасяме? Знаете всички, половин час преди да излезем навън, как ежедневно, дори и в облачни дни е препоръчително да нанасяме слънцезащита, защото, както отбелязахме вече, нищо не губим от слънцето, което имаме навън. И сега ще разгледаме продукт по продукт гамата от продукти в слънцезащитата. Защитната емулсия за ежедневна употреба е първия продукт. 30 мл безвъздушен контейнер, супер лесна за преносима, аз я имам. Много готина, много я харесвам. Много е приятна. Вчера всички се мазахме с нея в колата. Подходяща за всички типове кожа, супер лека, невидима е като текстура, т.е. препоръчителна е за всички хора, които не искат да чувстват филтър, не искат да имат слънцезащита, защото тя не се чувства като такава. Т.е. буквално нанасите и тя изчезва. Подходяща е за нанасяне след всички продукти, които имаме в нашия арсенал на нашата тоалетка, дори и след грим. Ние вчера с Ани тествахме върху ЦЦ и въобще не се вижда. В смисъл, наистина няма замазване, няма смесване с продукта. По отношение на това дали можем да я смесим с крем, по-скоро отговорът е не. Сигурно ви е хрумнала тази идея, защото по този начин намаляваме защитата. Слагаме крема, попива в кожата, слагаме защитата. Тя трябва да бъде най-крайна. Ако ползва нашия клиент пудрата е след слънцезащитата, но във всички други случаи тя е финал на това, което слагаме. Говорим за тази защитна емулсия за ежедневна употреба. Активните съставки, всички тези, които изредихме, Дитех комплекс, екстракт от морско зеле, биозахарид ГАМ-4, който също ни дава хидратация, колаген и така нататък, и карнозин, ефект против стареене. Малко за формулата. Лека текстура, невидима, не пари на очите, което е много важно. Ако имате клиент, който казва, на мен ми парят всички слънцезащити, това е продукт подходящ. Естествено, случаите, в които не го слага в очите, защото тогава може все пак да има някакъв проблем. Но като цяло е много толерантен продукт. Не съм го пробвала в очи, но ще го пробваме, обещаваме и ще ви кажем дали и тогава има някакъв елемент на парене. Дерматологично и офталмологично тестван като продукт. Използването ясно, половин час, може да нанасяте самостоятелно или с козметиката, която ползвате като финален продукт и се нанася ежедневно, дори и в облачни дни. Ето трите продукта, които имаме, различните три, т.е. продуктите, които са за различни типове кожа. Отново 75 мл. Знаете, че Скендър обичат по-големи опаковки на слънцезащити. По принцип, винаги препоръчваме, когато продавате крема за нормална суха кожа, крема за комбинирана мазна кожа, т.е. матиращия крем, както и този за чувствителна кожа, винаги да добавяте предишния продукт, защитната емулсия, с който наистина може да бъдете сигурни, че заедно пазите клиента в най-голяма степен. И в този случай клиента получава и тази прекрасна чантичка, така че има и допълнителна полза за него. Текстурите, както Вили сподели, са лесни за нанасене, кремообразни. Това помага за правилното дозиране, за да нямаме клиентите, които ползват супер малко, защото много се плашат от слънцезащити. Всъщност, текстурата на крема не позволява да нанася по-малко, отколкото е необходимо. Безцветни са формулите, не остават бял филм и мазнина, водоустойчиви, не дразнят на очите и са отново дерматологично и офталмологично тествани. Нанасянето е ясно и го споделихме. Имат всички активни съставки, като карнозина с малко по-малко количество, както Вили отбеляза, т.е. отново имаме анти-ейдж действие и съответно един биологичен филтър, но то е с една идея по-малко количество, затова е хубаво да се суплементира с емулсията. Имаме няколко специфични съставки в двата продукта, които са матиращ защитен крем и защитен крем за чувствителна кожа.
Специфичните съставки за матиращия крем са олигозахариди от леща и растителен абсорбент, за да имаме този матиращ ефект, докато в продукта за чувствителна кожа имаме познатата термална вода от Акватерм линията, бета-глюкани отново от Акватерм и не съдържа аромат този продукт. Искам да отбележа, че тези три продукта са 50+, за разлика от предишния, който беше 50-ка. Какво означава 50+? Означава над 50. Всъщност Кейндъл като производител на продукти за цял свят винаги етикират и правят продуктите си по такъв начин, че ние вносителите да нямаме проблем с съответните власти и понеже това е унифицираната европейска рамка за отбелязване на продуктите, затова имаме SPF 50+, което означава около 60 и нещо като фактори, ако искате да сте съвсем точни. Ето го защитното двуфазно масло за тяло, един единствен продукт, т.е. в случаите, в които имате клиент, който вече отива на плаж, трябва му и защита за тялото или примерно отива на ски. Това е продукта, задължително е да разклати продукта преди употреба, отново водоустойчив, супер лек като нанасене, супер лек като попиване, съдържа четирите отново активни съставки като DTEF комплекс, екстракт от морско зеле, биозахарид, гам-4, карнозин, т.е. не отстъпва по нищо на останалите продукти. И препоръката тук е да се нанася на всеки 2 часа, защото обикновено тялото повече го търкаме, имаме дрехи върху нас, влизаме във водата, т.е. предполага се, че сме на плаж, там го ползваме и това намалява защитата на продукта. Ето едно обобщение. Този слайд също може би е важен, защото тук показва обобщение на цялата линия от продукти и специфичните им активни съставки. Клинични проучвания, изследвания за ефикасност и изследвания за поносимост. Тук имаме едно изследване, което ни показва различните филтри, как се държат. Тестовете са общо признати тестове, международни, които се провеждат. Това е ефикасност на филтъра като защита и съответно кремовете, които имаме. Във всички случаи виждате, че имаме водостойчиви филтри, над 90% защита, предпазва от съответните нановълни на слънцето. И мисля, че това иска да кажа на този слайд. Не знам дали имаш нещо да допълниш, понеже знам, че си ровила много. Не, няма. Това е. Да, добре. По отношение на поносимост, филтрите са тествани за дразнене и алергия, както и фотоалергия, забележете. Т.е. наистина говорим за изтествани дерматологично и офталмологично продукти върху конкретния тип кожа, т.е. кожа, която има алергия към слънцезащита. Отговор на всички: не щипе 100% на очите. Ето филтрите, които ползваме всъщност като наименования. В тази графика ще видите, че имам единствено титаниевия диоксид, не се съдържа в емулсията и в продукта за тяло. Те са доста леки, т.е. минералният филтър не се съдържа в тези два продукта. Всички останали съдържат цялата палитра от филтри за максимална защита, органични и един минерален. Малко повече за рекламните материали. Имаме видео, има много красива визия, много красива комуникация на линията. Малко по-напред е всъщност нещо спрях. Използвали са този път точно модел, който нали, не е на плажа. Не използваме морето за фон, за да покажем, че дори да сме в офиса или
Където и да сме всъщност, ние имаме нужда от защита. УВБ лъчите, знаете, че проникват и през облаци, и през прозорците, така че дори да сме в къщи или в офиса, е добре да имаме, е важно да имаме защита. Да, и допълнителните съставки, всъщност анти-ейдж и защитни филтри от градската среда допълват, нали, този комплекс от защита от свободни радикали. А, така, не така изглеждат. След мъничко ще ви покажа маркетинг материалите, които имаме. Всъщност имаме, както казах, видео на линията. Ще имаме продуктов каталог, т.е. ще включим продуктите от линията в продуктов каталог, в който може да ги намерите. Рекламните страници ще изглеждат по този начин, толкова доколкото се рекламираме в професионалните издания. Ето така изглежда дисплея. Получавате го, може да го получите всъщност в много ситуации. Ние сме си казали по два поръчени продукта да ви го даваме, защото всъщност имаме доста слънцезащитни дисплеи, но ако имате нужда от повече, може винаги да ни кажете. Най-доброто място, на което да разположите този дисплей, на прозорец, до рецепция. Това са местата, в които той ще има най-голяма видимост. Имаме светещо тем, който е материал, който се предлага само по поръчка. Виждали сте такива на Меган и на Акватерм. Започнахме малко по малко да предлагаме и на други линии. Имайте предвид, че по поръчка означава, че ние го включваме в следващата поръчка и идва с следващата поръчка, т.е. е добре да го предвидите, иначе е прекрасен материал за реклама на вашия салон за витрина. В категория обучителни материали постепенно подготвяме смарт Аз карти съм, на всички линии. Да, не, аз знам, че ние имаме, но понеже искам да да, направя връзката и с другите линии, че това ще е нещо, на което все повече ще наблягаме, имаме такива и за слънцезащитата. Искаш нещо да кажеш, виждам. исках да кажа, че уикенда успях да ги преведа, така че вече са Супер. готови, налични, можем да ви ги изпратим. Супер, супер, супер. Смарт картите всъщност съдържат кратка информация за всеки отделен продукт. Може да я погледнете във всеки момент и буквално да сте готови за следващия клиент, който влиза в кабина при вас. Имаме ръководство и съвети за фотозащита, които ще подготвим постепенно. Създаваме дигитално съдържание. Всъщност, знаете, че се опитваме да ви помагаме и в тази категория. Т.е. ако имате нужда от снимки, от някакви визии или съдържание, може да се обърнете към Вили съвсем спокойно. Тя е на линия за такъв тип въпроси. А, и дигиталната кампания. Окей, да. Това са визиите, които ще Някои от бъдат постове. рекламирани. Моля? Някои от постовете, да, които Някои имаме. от постовете са това, да. Уеб банери. Мисля, че вървим към край. Аз ви показах чантичката, пак ще ви я покажа. Моите вече И са... на следващия слайд, за да се види, защото заради Да, не фона се не вижда се така. вижда Ето я. добре, да. Да. Тя е Тя е доста доста голяма. голяма, с два джоба. Да. Точно си мислех, че имам нужда от това да си подменя чантичките докато пътувам, защото моите се поизхабиха вече малко и много добре ми идва тази слънцезащитна чантичка, която предлагаме при закупуване на всеки два продукта, така че ако следвате нашия съвет и продавате продукт 50 плюс емулсията, със сигурност вашия Дайте клиент ще... лосьона за тяло, защото поне 3 продукта се събират в тази чантичка. Да. Да, в идеалния случай лосьона за тяло. Клиентът получава такава чантичка и съответно може да си бъде модерен където и да е. Нека да кажем пак и за кампанията ти, така сподели в началото, но при зареждане на продукти от слънцезащитната линия от Age Photo Defense на стойност 800 лева, можем да ви дадем дисплей с всички 5 продукта, тестерни в Да. пълноразмерен формат, за да може клиентите да тестват. Към тази промоция получавате също и мисля, че бяха 10 такива чантички, които 10 бяха може точно така. да подаряват на вашите клиенти. А,
Мисля, че това е от към слънцезащитата. Ако искаш аз или ти да споделим и за останалите кампании, които имаме. Мгм. Да, ами ако искаш ти сподели слайд. Само секунда А, да затворя моя. добре, не, аз не съм готова всъщност с слайда, но сега ще го намеря. Всъщност Да. мога да без слайда да разкажа. Другите две кампании, едната вече стартира, знаете, от 1 март. При нея това е пролетната ни кампания към всички, към всяка закупена кутия Anti-Age терапии, Eternal, Corrective, Global Lift или Timeless Prodigy. Получавате ето такава красива, не се вижда много добре, бутилка за вода, заедно с чанта от плат в същия дизайн. Кампанията подкрепя всъщност социална кауза и тези продукти са тези турбички и бутилките са изработени от деца в неравностойно положение, които всъщност подкрепяме Има и с тази възрастни, между другото. Аз кампания. видях, че маркетинга е пуснал деца, но реално са хора, които имат забавяне в развитието си, интелектуално. А, Да, не, в смисъл, като цяло тази категория да, хора. не са само деца. Мгм. А, Следващата кампания, която стартира на 15 март е кампания за тяло. Тоест, при закупуване на терапии Slim Drone за отслабване и стягане, супер, добре, получавате тази четка, подарък към всяка терапия и така може да предложите на клиента при закупуване на пакет от 6 процедури при вас да получи подарък тази четка. Тя е ексфолираща, подходяща да се използва под душа в комбинация с душ гел, с пилинг, подпомага ексфолирането на мъртвите клетки. Съответно, това подобрява пък пенетрацията на следващите продукти, които нанасяме. Т.е. ако клиента се използва и антицелулитен продукт или друг специфичен продукт, ще подсилим действието на тези продукти. А, и може да се използва също, освен под душа, заедно с антицелулитния продукт, който нанасяме за допълнителен масаж, който ще подпомогне намаляването на целулита, ще подобри микроциркулацията и кожата ще изглежда така по-мека и по-здрава. Ние днес си А, говорихме, знаеш ли, на нашата среща на екипа в салона, че това е супер подходящо за когато правите терапии, комплексотерапии за тяло. А, Особено при LED Body System имате един крем, който подарявате за домашна употреба, а всъщност тази четка е супер готино да предложите на клиента и ексфолиант. Имаме ремоделиращ гел крем и имаме ексфолиантите от линията SPA. Не случайно попадат линиите SPA, Body Sculpt, Slim Drone и продуктите на Меган за тяло, защото всъщност всички те имат една обща цел, а именно по-добро оформено тяло на нашите клиенти. Да, супер. Имаме още четчици и ще получим още малко със следващата поръчка, така че не се бавете, ако сте решили нещо интересно да предложите на вашите клиенти като подаръчета към пакети, защото нямаме неограничени количества, за съжаление, и знаейки как мина кампанията на Expert Cleans Pro миналата година с ултразвуковите четки за лице и как докупувахме някакви количества, на мен сега са ми казали, че нямат допълнителни, така че по-добре да си предвидите по-отрано тези кампании и да си запазите продуктите, дори да ги вземете по-късно, за да можем да имаме количества за вас и за вашите клиенти. да. А, да, тя е много подобна всъщност на четката, която беше с Експерт Клинс и всички поводяха по нея. И остана да споделим за кампаниите на Промо Италия, които вече са в сила и ще продължат до 15 април. Имаме много голямо намаление, което успяхме да издействаме от производителите от Промо Италия, т.е. можете да получите терапията Elastic Bubble с цели 50% намаление. А,
другите две терапии, които в момента са в кампания. Това е околочната терапия Visual System, която така има много впечатляващи резултати, с които сме я тествали. А, наистина всички остават много доволни и впечатлени от моменталния ефект. Изглаждане на бръчките, лифтинг. А, Стана ми любима тази терапия. Тя е намалена с 20% и другата терапия V-Metal System също намалена с 20%. Терапия с благородни метали, много подходяща за подготовка на кожата преди лятото, за лятото. Ам, Биоревитализация, да. Между другото, за акнета също я дават като една много хубава стимулираща терапия, заедно с пилингови терапии, ако правим почиствания. Така че, защото са ме питали сега за студентските празници, дали студентския празник, не студентския празник, а баловете, дали коя терапия е подходяща. Ви метал е такава терапия, дори да има акне, дори да има възпаление. Супер. Мисля, че това е което бяхме подготвили за днес. Не дадохме, всъщност сега се сещам, че не дадохме време за въпроси. Ако някой от вас има въпрос към слънцезащитата или нещо друго, може и сега да ни попитате, може и след това оставаме на разположение за всякакви въпроси, така че не се Притеснявайте да не ги закрия. стеснявайте. Да ни потърсите, да. Между другото, активно ще предложим всички тези кампании на Дерматокозметичния симпозиум, т.е. всички от вас, които го посетите. Ще се радваме да се видим там и да изтествате продуктите, да пием по едно кафе. Нека всъщност да кажем, че на дерматокозметичния ще имаме и два workshop-а. Едната ни презентация в събота на 29 от 10 часа ще бъде на тема Акватерм, който не е успял да присъства на предишните ни презентации на Акватерм. Нека заповяда. Ще покажем масажа, който е към терапията, а от 1 часа в същия ден на събота 29 ще имаме и представяне на козмецевтичните терапии на Промо Италия. А, ще разкажем за всички терапии, може би ще покажем Elastic Bubble и още някоя от тях. Там ще наблегнем всъщност, защото тя ще бъде в най-добра кампания и ще имаме също така и една презентация за възможностите, които Меган дава със своята иновация по отношение на фондове, европейско финансиране, както сега е модерно през тази година. Да. Добре, ами благодарим ви. Ако нямате други въпроси, споделяме записа и се чуваме където, както. Благодарим ви за вниманието, за присъствието и ви пожелаваме хубав слънчев ден всъщност. Да. Чао, чао! Прекрасен ден и успешна седмица! Чао, хубава седмица. Чао!